Джуджу и белият заек. Състезание в Слънчевата долина. Една сутрин Джуджу излезе в градината, облечена в новите си спортни дрехи и любимата си шапка с козирка. Тя се чувстваше по-бърза от вятъра. Докато подскачаше край лехите, от храстите изскочи белият заек, известен в цялата околност като най-големия бързък и малко нещо хвали пръцко. „Ей, Джуджу!“ извика заекът, докато потропваше с крак. „Много си модерна с тази шапка, но облог хващам, че не можеш да ме изпревариш до стария дъб на хълма.“ Джуджу се усмихна, намести козирката си и кимна. „Добре, зайко, да бягаме.“ „Старт!“ извика една калинка и двамата потеглиха белият заек и сфуча напред. И скоро се превърна в малка бяла точка в далечината. Джуджу обаче не бързаше. Тя поддържаше равномерно темпо, дишаше дълбоко и внимаваше къде стъпва. Заекът, сигурен в победата си, стигна до половината път и реши да се пошегува. „О, тя е толкова далеч. Имам време дори за една малка дрямка под сянката на този голям морков“, помисли си той и заспа сладко. Докато той сънуваше купища зеле, Джуджу преминаваше упорито метър след метър. Тя не спираше да си почива, не се разсейваше от пеперудите и не гледаше назад. Когато белият заек най-после се събуди и скочи стреснато, той видя нещо невероятно. Розовите панделки на Джуджу вече се вееха точно до самия финал под стария дъб. Зайкът хукна колкото му държат силите, но беше твърде късно. Джуджу докосна кората на дъба първа. „Как стана това?“ попита задъханият заек. „Аз съм най-бързият!“ Джуджу го погледна приятелски, избърса челото си под козирката и отвърна. „Може да си бърз, зайко, но аз бях постоянна.“ Така двамата седнаха под дебелата сянка, а в гората и до днес се помни тази история. Защото постоянството е ключът към успеха.